Другари и другарки, колко е време да играем? Да му ще изчака малко? Айде, let's go. Не? Бе, защо камерата ти е така? Не знам, Аз съм на врата. защото съм се фикснал така. Да стоиш соли на врата, просто ме малко денсити. В смисъл, по-скоро не да имаш денсити. Бъде по... Какво правя, бе? Каква идея? Днеска иначе речкото на тази игра, брат. Точно да си троша масата. Аз първия път, като те установихме и Америка тази игра, ще троша нещо. Това нещо не знам как ти харесва на тебе. Ей, разби се, бе, брат. Ехуе! It my dick! Ако спечелим, ще набия една потна мазна чекия. Каква? Ама една потна. Не, бе, къде там, бе? Стигате. О, айде, бе! Айде, бе! Айде, бе! Ботове, бе! Потна чекия. Брат, аз съм потен в момента. Краката ми, не? Да не говорим третия крак, брат. Да не говорим третия крак. Финиш! Сега ще финиш на аз, брат. О! Опа! Ехуе! О! Айде! Ботове, бе! Айде, бе! 128 км в час, дами и господа! Чепа? Пишката? Ама. Ник излез от вратата, бъде по-мобайл. Мобайл! Айде ме инвърсът на Килчка? Фак! Чава маката, бе! Ой, мейт! Ники сега! I remain versatile. Брат ме! Какво става тука, бе? Братовръзка! Това не е честно. Те са кьорави! Дани ма размива човек, изплюх си пилето с ориз на ком. Дани! Компот Ей, лети фаста шак! Не! Майката! Чао! Чакай, бегай! Не! Сайк! Сайко! Не. Абе, геймър! It's a game called Hello Имам Neighbor! пиле с ориз на крака ми, човек. Какво? Димец! Чакай! Какво прави то? Какво правим? Ники, какво правим? Ники! Ники, какво правим, Ники? О! Опа! Мисля. Не! Майката! Добре, Домис! Айде, бе! Ботове, бе! Дади, извинявам се. Моля. Ники, ти си, Ники! На въртележката, дай да те повозя. Въздишане! О, леле! Не! Хуе! Аз съм си много добре на въздушка, знаеш ли? Ники, спата врата! Таре! Яш ми чепа си нещастник. О! Браво, бе! Браво, бе, машина! Гледай, оп! Опа! Голък! Яш ми га! Погони га! О, пък дроп, дяче! В дропа е! 300 пара! бронз 3. Здрасти, тук са кони. Гайс, почвам нов рекординг след 3, 2, 1. Hello everybody! Миналата игра вкарах много я гол, обаче не знам дали ще стигна в YouTube. Виж му името! Нигосай! Шай, гайс! Кат! Ники, излез от тъпата врата, брат. Ще те импрегнирам. Тирги човек. Ама. Ники, не ми пей honorable, ако стоиш само на тъпата врата.
Айде да излизаме топката. Айде да излизаме, не бе! Опа. Скузи. Какво ми викаш? Скузи! Като Майкъл Ричардс. Кое да фак е Майкъл Ричард? Не знаеш кой е Бе, Майкъл Ричардс? Не бе, знам бе. кой е Майкъл Ричард. Аз тук ще Big се разбият Mix. някакъв. Big Mix, Bum Cheeks. Виж го в тигъл. Doesn't ring a bell. Защо всички ми искат ролята? Бягайте, бе! Гайс, аз тук се разбих с тея. Ти чудове всичките ми, всичките роли. Чудове? Вие какво правите долу, аз се разбих с тея, бе? Пазим вратата. С бикстия. Гледай го, ние го знаете тук го. Аре бе! Какво са биш, брат? Ти си само се въртиш. Шайката, Ники няма никой на вратата, шайката, бързо. Шайката, къде да я подаса тази чайка? Йон Глад не играй Не. хокей. Не, моля, от тежък мис на годината, бе! Ники, това май не е вратата. Ники, това май не е нашата врата. Ники. Игра с теб. Тръгни. А така, блъсна го. Пак го блъскам. Охо. Гайс, Фейк. тактиката на хода. Мале! Това беше клин, Голден. чакай. О! Пинч. Как се пише в чата? Ами, добре, другаре, приятелки, явно ще е до тук този веч. Айди, Ама баба. аз